излявай, Баки, на център, трайче! Дай, Давид, дай! Чекай, сега да, Зоки! Така! Дай, Зоки, дай! Взимай! Дай, Лукас! Фути! Така, пас! Мирно! Пас! Така, без фал. Чао, Зоче! Айде! Добре! Малко, Бажо! Може, бе! Добре! Имаш го! Лаше! Държ! Дай, Чоче! Може би аз след му дигам знам. Срамно! Дай! Сте, Лука! Сами излява първо. Това и червен може да подай пуско. Дай! Сега! Амали! Дай, Зоки, Майчо! Дай! Оси, бе! Оси! Удай! Друга! Дай! Така! Ей! Беги оттам! Александър! Винаги има пак, трайче! Ти, Чоче, стигай! Стигай, Тупек десно! Браво, Баки! Тине! Викни! Янев, хайде бе, Янев! Янев, пред отборена! Сега, дай бре! Ало, Давид! Така! Друга страна! Друга страна! Тук имаш нимни фал. Не ми компенсирай. Дай да се учи дец. Доста прави. Трам от нас. Там имаш наш фал, тук имаш нимни фал. Там имаш рак. Имате такво. Играй! Играй до много. Пас. Удай. Габи! Пути! Давид, према него, не на линията, не че уж там никой. Оди, Давид! Давид, спреш се са! Беги лево! Слез напред, Давид! Първа! Врат се назад! Стефан!
Trajče, gleda prvu liniju, Trajče! Ne lutaj, gleda drugите deksa. Igrač. Daj Soki. Neta! Stepan! Pažo, linija, pažo! Puti! Linija, Ljubče, vнимавай igrač, Ljubče! David, ajmo, David! Pažoće! Ljubče, vнимавай Грбо! Ljubče, Марко, Грбо, Марко! Излеземо, где леко си. Брат съм назад, не огледаш си, играчи не огледаш. Степан! Ау, Давид! Ajde bre, Степан, дай на голман, и на голман! Дай, Zoki! Evo Dine! Ja ga naš! Ajmo ga. Дай! Трайче, пусти го, Трайче! Не, що чекаш, Илия, дойди приидемо. И... Янев за тебе, Янев! Пасаш съм мест, Давид! Волки не да, ти съм мест. Пас! Ей! Лукас,
Blažo! Dobar si, čim ide su, znao se da će... Взимай, Джоче! Теко играч. Баки на играчи, баки. Zašto ti... Давид, ама що правиш там? Давид, до играч. Dobar si, da. Jel Давид напред? Ходи напред. Туфек, ходи бе, Туфек, пробай, Туфек! Ходи скари се! Туфек бе! Ходи бе, Туфек! Dobar si, ti si... Скроз, директ! Ja Хора! gledaj, kako gledam se potom малко да не удара на това. Ти важно, Толя, се въртва. Амо, намести се! Джоче, айде, Джоче! Янев! Мато играч. Янев на голман! Туфек! Теко играч, никой не рипа. Еден нема! Давид, появи се тук да ти я даде! Давид, появи се да ти я даде! Давид, появи се! Давид, появи се! Диди го бе! Ей! Ама аз му кажах, шо. Бе, студия, бе. Студия, бе. Георги, ай, Георги! Студия, бе. Дете, ти стварно нямаш път. Да ти самочим и студии, да блажи, идейте у курац. Идейте у курац. Удри се едната от другото много фал. Там имаш фал, не свираш. Ай, не се заебавайте. Така знаеш да ке напредува. Ей, до играч, ей! Любче, до играч! Срамно. Горе, Dobro sad, šo? Срамно там. Два и цървен кръв. Pred njegov, šo sa ga? Се бавай. Sad pazi šo Тим govoriš. стораш нави? Що го? Що ти? Šopcu, žikuru, Sad ćeš gledat pomka da Браво те gledaš. съпче. Nema se bavi, ajde сега. Хвата се съпче. Как не те е срамно? На место, ей, води позади, не ми трябваш толкова. Айде. Горе, Сокич, до четворка. Има пак толкова, там е пак. Туфек, директно на тази ще удара, топ. Вика за там, Давид. Ама сега сте Директно! Как се съзнано не сте знали? Браво! Играм, айде! Айде! Дай, сега, Давид, затворим! Сега! Амо, бре! Амо! Стига, Баки! Баки! Полека! Миро, Соки, ширина! Амо, Соки, позади гръба, майчо, позади гръба, айде! Позади гръба! Така, директ! Продължим! Аре, види бе! Пак! Браво! Амо, играй до нога! Пас, Трайче! Не смеем, Чоче, да сгрешим! Чоче, не смеем! Така! Мирно! Позади гръба, Баки! Янев, пусть се, Янев! Соки бе, си играч! Марко, внимавайте! Тук е без траци, аймо!
Соки! Ай, няма да моля! Ама дай плеч! Соки, бе! Соки ти! Я плек, дави! Я насочи, ам соки, не дай! Baš ne osit, brzo! Na centar! Trajček, jedemo! Gdje si, Trajček, lječi te prepurle! Sami ste, sami! Ja u suki najrši! Ej, odi šta? Mate, njega prima, išo! Maradona njega prima to, treba trči! Doigrač! Trajček! Така, байки, близко, Джоче, дуплирай! Аймо само да съм! Дай, да Давид! Сам, Любче! Ало. Ай, Туфек! Да чекаме, Туфек! Не ме пръсни с това. Чек, виждам там ще е. Внимавай, Любче! Трайче, внимавай, това ти кажеш му там! Трайче, гледай ги другите, не само ти! Ти! Туфек, внимавай в средина! Дай, Туфек, дай, повръз! Дай, Туфек, дай, добро, дай! Внимавай, надолга! Има пете! Тука, внимавай! Паки внимавай, капа! Ямо сам бия изде се! Трайче, не ми прави цяло време на оф. Оди до край на топ. Ясно е? Играй. Пуш се, Янев. Чоче, качи още горе. Давид, пуш се малко. Играй. Не се плаши. Има страна. Да, буде пас. Стеги до рем. Давид! Стеги до рем. Пас. Айде, бе! Не пратне. Не си! Так стигай! Подбирай! Стигай! Браво! Я тай толкова разбирал да го питам. Кръста е гола, бе!
Заца! Всеки път пред очи трябва да ти бити. Гледай го и него, погледай ми на тук. Яка, трайче! Така се гледа, аз не знам. Гледало са от плечките, които удрил от беловете, но все играч. Не откаш ще ти разиграш. Да, Туфек, айде Туфек! Голман имаш! Че! Дай пас на голман и пал отвори, не се тепа! Слези. Тука. Все зад него трябва да идеш. Андрей! Дай ga! Соки! Браво! Стигай! Марко, стигай! Габи! Мора, Майчо! Дай ga сега. Разшири ти! Десно! Сам! Врат се назад са! Дай ga! Я ти го дам. Айде! Средина бути! Леча! Дай ga! Мато! Може да усетвам на напресече. Игри! Абе, трашири бе таби! Диня! По линия! Диня, 2 минути играш, Диня! Абе, не се ба. Жално. Димче, що не му каза? Да, знам. Кой говори? Айде, Александър! Вижте си! Пази! Зачай, зачай! Върти ga по-бързо. Абе, елна към мен. Матай тери! Рички! На
Рички, не тера, стош! Аз предете! Пути! Соки, защо ме вземах? Соки, да ми стоите! Веча! Таки, играчо! Близко! Бе, Соки! Маеш принта мил! Мате, ой седи. Айде, Daj, tupek, ajde u tupek! Ти на тери, ти на тери. Što ga praviš, ono igraj! Марио, ясно се бегай, него не си. Марио, пред него. Капи! Александър! Прав тупек! Кръсте! Таки! Дези още! Още! Туфек, предриеме си ме! Туфек! Дине! Дине! Gdzie? Jak drugi! Aż ty wyszło! Krysty! Krysty! Давид бе! Давид, там пас! Ей! Що правиш там? Що правиш там? Zoki, už jedno će spremovat, traće, už jedno će suditi, tak spremovat, i hvala Bogu. A na mjesto čuti, vaj! To staje! Nije mi svijedno jednom! Zoki! Що удариш?
Стига, Марио! Давид бе, видяхте си ситате как си. Ама линия трябва да бъде. Мирно! Появи се! Трайче, ева, трайче! Да не мога до него да стигнеш. До него да стигнеш. Ето, пас се враки назад. Пас се враки. Пас се враки. Помогни му! Помогни му! Пак Давид према него, бе! Мате, дек стоиш, бе, Мате. Игри! Аби, игри! Мате, бе! Ей! Ти здрав ли? Продължи! Продължи! Ама рички, бе! Пригли с топка, да мога май да му. Лигли. Гледай, Крис. Излези! Чекай. Браво! Ма не мога да ви бе водно. Игри до рога, по-бързо! Я ти го тя, други, завърши! Нека завърши там и... Александър, по-бързо, Александър! По-бързо! Давай, там на линията. Ти не влезеш. Ти не влезеш. Яна, ти на по линия. По линия, шпринт. Путни ги напред, че ме опреци. Путни! От друга страна,
Materi! Konstantin protiv me! Stati! Ajde, koni tamo, koni! Kasnaš, Andrej! Kasnaš! Kasnaš, Andrej! Aleksandar, Butjanj!
Ajde, ajde, Mato! Teri mu topku, dajmo ga. Igri do nogu, puti iz sredina. Puti! Ajde, ajde, Kostadin! Ali! Терза! Кръсте! Колко шанси има? Концентрация малко. Дай излева, Денче. Зоки, ай, Зоки! Шамрой се. Зоки! Зоки! Мар, шамрой. Туфек, по-наме лево. Юрия, одаме десно. Трайче, ай, трайче! Чекай. Трайче, ай! Лево, лево. Яне! Десет! Мато, ветър има, по-лесно. Ай сега, Костадин. Рички ка взема там. Тине, Рички играчи го изпусти. Тине! Ауда не може да можеш. Не заебавай. Браво! Отлично! Костадин Велимир! Горе! Браво! Мамчечка! Учествуй тук! Учествуй тук! Ай! Пуни просто! Тишина, спира! Браво! Александар, поздраво, Александар! Игри! Браво! Врацай! Айде! Тине! Голман! Жунов, нема да се загреете много, стоите цяло време, стоите. Браво! Александър, промени отлуката.
Ma ne gledi kad trče samo on, ej! Pas Terza. Bravo David. Bravo David. Не го пушти! Излезе му, Александър! Александър, излезе му или Мато? Мато, излезе му! Ама не се влече! Дай га, верички, бе! Дай га да се мочим! Ай, паднате, ей! Абе, излези горе! Чекай, Мато. Александър до играч. Каби до играч. Браво, чече. Пас. Стигни, Мато. Мато замага. Замага, Мато. Айде. Няма го средите, никой не гоне. Пред него влезе. Пред него. Сам. Стигай! Да. Лукас. Енев, се играят. Давид се играят. Давид се играят. Внимавай, дече. Браво, Дамян. Напред! Дай, сделай! Втора, внимавай! Марко, втора! Втора! Внимавай! Нещо роди! Янев! Не бръзай! Александър, стой там! Върти друга страна! Дай простро! Лече имаш! Имаш голман! Стига, Туфей! Сти се дай лево! Игри по-бързо! Носи! Друга страна! Пути! Ама
Mato, a vodi u širine, ne u dubinu. On kasna, ti protiv. Jane, pusti Jane. Tufek, te lepši Tufek. Konstantin, do neke strane. Trgi Mato! Puti! Evo Andrej, kad se gore, Andrej! Flezi Mato unad, Mato flezi unad! Jati, stignjaj, daj unad, unatrag flezi! Konstantin! Ej! Irmine, poleka! Jane, vzvrti se! Što ne ga daš? Kapi, stož! Kulinija! Daj ga sad, vrti ga pobrzo! Druga strana! Udanje nazad! David! Čuče! Linija prva, be! Možete, Mario? Ode vi dvojica. Ajde, ke nas temne. Izmenat. Ode. Gabe. Ode. Dobre, lijep. Dobre. Dečke. Mato, odi zadam bez. David, odi. Andrej!
Дечки, а що прасата? Гледай ка. Мен ли ме чуваш? Андрей, по-близко тук до бойци. Мато! Полушпица, Рички, Филев. Рички, полушпица. Рички, игри си пак полушпиц. Ajde, Mato, вземи една, Мато! Видно! Войски, гледа го играча, така. Андрей, оди по-нато, кой ще отдай на такова? Андрей! Александър! Шире! Ей! Абе, то не... Кръсте! Александър! От тази страна да донесва на другата. Давид, ел! Браво, Давид! Марко! Пит! Давид! Андрей! Чекай, бре! Терза, чекай! Шуро, кой ги чува ти? Андрей! Терза, чекай, бре! Не се дебай, Любче! Андрей! Оди, Рички, оди! Отвора! Дай ga! Янев! Янев, напойдете, Янев! Павле, загравай се! Кръсте! Янев, бе! Янев! Няма потребно от планик! Смири се! Шо тама?
Andrej! Ne na pamet, ej! Ajde! Nosi i puti! Ja ti mu dajmo ga! Ama ne ti igrao! Odi vi trojica! Odmah lika väl. Ili da čekamo prekid. Njegov je odličan. Ja ne mogu jedan novi tu, nekako igrati masku. Aj, imamo vremena kad nije. Ima 9 minuta, 8 minuta. Kaj 9? 17 minuti. Ljubče! Ko je kriv сега? Jaski! Ode, Marko. Vidite! Daj! Igra. Aleksandar! Odi. Jedine! Ti. Зоно напред. Десен бек. Dan met paspoort. А? Met paspoort. Да. Pa jaz dam kriv. Ajde. Ti Vasko, gol. Тука! Пете, да не играй полушпица. Димче! А? Ajde, vidite, graju se stanje, vodom treba, ne? Друга бе, Любче, оттам иде! Лъже, на първия прекид. Бути! Аби, елайде към мене. Търси само, търси тук съм. Да, те време седате в скинами. С играч, А? Блуза имам, тренерка имам, пета имам. Работи се, работи. Друга! Кера ти лево, на ричка. А те на место на Ана.
Ajde, Mite, ajde. Raširi, Bojčeški. Izvano, Vlad. Ode Rički Jandrak. Kostadin.
Io c'è da dire così.